Здравейте, уважаеми зрители на Българска национална телевизия СКАТ. Вие отново сте с дневниците на уфолога и с мен, Стамен Стаменов. Много благодаря на всички вас, които проявихте активност и ми се обаждахте през цялата седмица. Да благодарите за последните две предавания. Да, те си заслужават адмирациите и аз оценявам, че вие сте вникнали дълбоко в същността им. Днес продължавам щафетата. Ще ви съобща нещо много интересно. Наред с похвалите, които ми изпратихте, някои ме питахте: господин Стаменов, откъде взимате тази информация за състоянието на планетата, човечеството и цивилизацията? А пък един наш съгражданин директно се изхвърли и каза: вие нямате право да говорите такива работи, след като нямате доказателствата за всичко това, което коментирате. Не знам какво го е стреснало толкова, но имаше и други стреснати, защото предния път аз наистина настъпих здраво с акцентите върху най-жестоките моменти от нашето състояние днес. Сега съм решил да ви покажа откъде взимам тези материали. Едно. Две. Ще продължа една серия от същите тези източници, които непрекъснато ни наблюдават и които непрекъснато се опитват да ни коригират в хода на нашето ненормално, мека дума, но няма по-друга, развитие. Аз апелирам към вас, уважаеми зрители, вникнете в това, което сега в момента ще видите и чуете. Ще използвам лаптоп, от тук ще пускам видеоматериала, защото превода, който направих, не можа. Ето ви и темата: извънземните интервенти и техните слуги от глобалния елит. Значи ще ви покажа неща, които са изумителни, но те са фиксирани. Тези събитията, които се разиграват на планетата Земя, някои си мислят, че си остават тук и важат само за нас, или по-точно можем да крием или да си играем на велики, да скриваме поразяващите действия, които вършиме, като издевателства над майката природа и животинския свят, и все едно нищо не е станало. Мога да ви уверя, че извънземните имат възможностите да записват целия ни живот. Освен това, както Вселената с нейната Акашова хроника, те си имат свои информационни банки специално за планетата Земя, не от хиляди, от милиони години. Това е една тяхна Акашова хроника, която те винаги ползват. Тук в този видеоматериал ще ви направи впечатление колко точно са премерени нещата, колко точно ни предупреждават за изключително коварните ходове на извънземните интервенти, защото в момента тяхната активация е максимална. Те усещат своя край. Миналия път ви пуснах предупреждението на командира Штар, командирът на галактическата команда от над 20 милиона кораби в Слънчевата система, който е категоричен, че това, което е било на планетата Земя в обсега на хиляди години, отива към своя край. А както се казва, когато змията умира, тя най-силно хапе. Тези, които съсипаха и обезмислиха живота на човечеството, които съсипаха майката природа, които продължават да вършат поразии и нечувани злодейства, безчинствайки над нас, те усещат, че техният край е наближил. Освен това, слугите им, техните сатрапи, така нареченият глобален елит, също са наясно, че работата е отишла в един край, от който май няма излизане. Не случайно космическите сили предупреждават елита, предупреждават и нас, че в момента тече един процес на препрограмиране на цялата жизнена сфера на планетата Земя. И още нещо. В контекста на нещата ние сме облегчени по няколко показатели. Първият показател. Облегчени сме от
промените, които и трансформациите, и трансмутациите, които стават на тази планета в резултат на великия космически преход, който води своето начало от средата на 80-те години на миналия век и който влезе в своята активна фаза след 21.12.2012 година. Великият космически преход ни дава невероятен шанс, защото стават преобразования на галактическо ниво, а тези преобразования ни гарантират една невероятна синхронизация с висшият космически разум, с висшите светове в нашата галактика. Става така, уважаеми зрители, че централното галактическо слънце, което някои наричат алфиола, в момента с много мощен интензитет фотонна светлина бомбардира планетата Земя, бомбардира цялата Слънчева система и същевременно преобразува живота на планетата. Светлината е живота, светлината е носител на информацията, на онази информация, от която ние жизнено се нуждаем и която някои тъмни сили се постараха да изолират от нас. Вече няма на къде да се мърда. Ще ви издам един секрет, една тайна на космическите сили. Те предадоха на човечеството, на будните хора от Земята, че галактиката търпи своя невероятен еволюционен ход. Слънчевата система, която е една малка част от тази галактика, търпи също своят еволюционен ход. Всичко в тази галактика и въобще в Вселената непрекъснато се развива и себе усъвършенства. Именно благодарение на това, висшите космически светове от нашата галактика са заинтересувани. За тях е жизнено важно да повдигнат човечеството, да ни дадат един нов тласък или по-точно да ни покажат истинската посока, по която трябваше да се развиваме, а не това, в което се намираме сега. Този жесток батак, извършен от едни дегенерати на космоса, в съзвучие или по-точно поддържани и изцяло изпълняващи техните команди глобалният елит или корпоратокрацията на планетата Земя. Става въпрос, че ако, за да има развитие въобще и галактиката да се развива хармонично и естествено плавно, трябва да се развива всичко в нея едновременно. А ако ние изоставаме, примерно, или някой друг свят или планета с тамошното човечество, галактиката взима всички мерки този туморен израстък или да бъде спасен, или да бъде отстранен. Човечеството ще бъде спасено главно поради причината, че ние влачим цялата галактическа, как да ги нарека, цялата галактическа симфония от цивилизации надолу. Те не могат да се развиват, ако не нанесат корекции в нашето развитие. Ние се явяваме жесток воденичен камък на врата им. Тоест, те нямат друг избор, освен да променят живота на човечеството, да изгонят интервентите и да поставят на място онези хора, които заслужават да водят човечеството. Защото днес човечеството се управлява от изроди. Аз ги наричам върхът на човешката измет. Това не е преувеличено. Изобщо не мога да се съобразявам с онова, което мисли тази измет, защото благодарение на тази измет ние сме стигнали до тук. Ние утре, като стойта гледай, можем да се себезатрием. В този контекст вчера получих информация от генерал от Пентагона, който пожелал да остане анонимен, който предаде, че тези дни, благодарение на месата на космическите светли сили, за пореден път се предотвратява хода на Третата световна война. Материалите, които ще излъчвам от тук, поне в рамките на 5-6 предавания, касаят точно това. Как стана така, че ние съсипаното човечество
стоейки и гледайки абсолютно безучастно собствената си трагедия, не смеем да надигнем един глас в наша защита. Не смеем да се опълчим срещу тази сган, която съсипва и висшите светове. Но, за разлика от нас, висшите светове не са такива. Те ще постъпят така, както се полага за тази пасмина. Приготвени са космически съдилища. Да, висши космически съдилища, в които ще бъдат съдени космическите интервенти от извънземен произход, които битуват тук на нашата планета, превръщайки я в адово сърце на планетата, на галактиката. И от тук натам те са ни оставили и един малък процеп да се намесим, да постъпим точно като тях спрямо космическите интервенти. Ние пък трябва да съдим глобалният световен елит, който им беше, така да се каже, дясна помощна палка в продължение на хиляди години. Това са няколко тайни общества. Илюминати, Кабала и какви ли не още. Тези нещастни типове усещат своя край в момента, защото преобразованията или ще преобразуват планетата както трябва, или този свят може и да си отиде. Съдейки от нещата, според космическите закони, ние ще оцелеем, уважаеми зрители. Защото всяко едно живо същество, което е духовно създадено по образ и подобие на Твореца, има право, първо на свободна воля, да избира, което право на нас ни се отне, без да имат право да отнемат правото на всяко живо същество в Вселената, да определя само жизненият си път на развитие. И другото, което е още по-важно, космическите сили в момента, трансформирайки обществото ни чрез пряка намеса, защото отварям скоба, по данни на представители на Галактическата федерация, в момента на планетата Земя пребивават около 30% от общия брой човешки същества. Грубо казано, над 2 милиарда извънземни същества от Галактическата федерация в момента в физическите си тела присъстват на планетата Земя. И може да стане така, че много скоро ние да осъмнем с прякото физическо предложение, с подаване на ръка, т.е. ние трябва да подадем и нашата ръка, за да може да се осъществи прекият физически контакт. И тогава ще ги питам онези нещастни учени, които застанаха или припяваха на фалшивата палка на глобалната мафия, че извънземни цивилизации няма, че ние сме единствените и неповторимите и такива като нас не могат изобщо да съществуват на друго място. Говорим за разумни същества. Но аз в контекста си мисля, че тук има малко истина. Такива като нас неразумни същества няма в цялата галактика. И космическите сили са го предали в прав текст. Предстои промяна от рода на пряк контакт с представителите на Галактическата федерация, като първо те ще вкарат в действие или по-точно на преден ред те ще покажат плеядианците, които досуж са като нас, защото ние сме техни деца. При пряк контакт с плеядианците, нашите от Земята ги питат: вие имате ли деца? Те казали: да, ние имаме деца, нашите деца, това сте вие. Плеядианците са на около 500 светлинни години от Земята, намират се в съзвездие Телец. Това са групата звезди, наречени Седемте сестри, наречени Плеяди. Тези същества имат най-решаваща роля в нашето развитие. Те правят всичко възможно, трансформацията на нашата съсипана човешка същност да може час по-скоро да се възстанови. Има и още един момент. Работи се и върху нашата ДНК. Както се оказва,
Интервентите от тъмен произход са извършили чудовищен акт. Може би това да е станало веднага след или преди катастрофата на Атлантида, преди около 12 000 години, когато пред ацетаните, това е четвъртата подраса Атланти, последната, е извършила чудовищен акт. Нашата ДНК е била с 12 спирали, те са изрязали 10 и са ни оставили само 2. Ние днес, бавно постепенно, благодарение на космическите кораби, трябва да успеем да възстановим колкото се може повече от нашата ДНК. Съвременната наука констатира, че над 221 гени в ДНК молекулата на човека нямат земен произход. Тоест, те не са продукт на земната еволюция. И когато споменах одеве за нашата земна наука, трагедия е по отношение това, че извънземните ни братя и сестри, братята по разум, са толкова активни напоследък, че няма ден, няма денонощие на нощното или на дневното небе по най-различни точки на планетата да не са засичани космическите им кораби. Само че когато засичаме това, което наричаме НЛО, то включва космическите кораби на чисто физическо ниво и на единия блок на тъмните сили, както и на светлите сили. Но в контекста на нещата аз визирах официалната наука или по-точно нейното становище, но днес вече и ЦРУ с разсекретяването на 2 милиона страници секретни материали, т.е. глобалната мафия, усещайки какво я чака, бърза малко да си измие гнусната съвест. Показват се изумителни факти. Тълкуват се такива и явни показни на извънземните ни братя и сестри, че аз не мога да повярвам, че това е факт. Но то е факт. Сега след малко ще ви пусна видеоматериала, ще си служа с лаптопа и ще превеждам симултантно. Пак ви засилвам вниманието. Обърнете внимание на музиката, обърнете внимание на видеоанимацията и най-вече на начина на предаване на тази изключително важна информация за земното човечество. Материалът естествено е на руски език. Друга нация в света не е правила такова нещо. Да не визирам онези отвъд океана, които нямат духовния транг да направят такова нещо. Това, че ние сме близки по кръв и по език с Русия, съвсем не решава въпроса така да мисля. Просто вие сами ще се убедите, че нещата, които се предават на руски език, са едно към едно с нещата, които се предават от плеядианците. А като казах над 2 милиарда извънземни същества, това са сириусяни, телосианци, това са... Да не ги изброявам. Всичко съм го предал в книгата си Екзополитиката за състоянието на света. Искам да кажа, че най-голем процент присъстващи от тях на планетата Земя се намират на територията на Руската федерация, т.е. в Сибир. Сигурно не е случайно. И преди да пусна филмовият материал, много ви моля, концентрирайте вниманието си, особено вие, които владеете руски език. За останалите аз ще превеждам симултантно. Обърнете внимание колко точно са предадени нещата. И си помислете, дали наистина ние, земляните, бихме могли да предадем ситуацията на трагичното ни състояние днес толкова точно и толкова конкретно. За тая работа мисля, че ако няма едни космически очи отгоре с записващи устройства, това никой не може да го направи. Човешките същества не са толкова напреднали, че да могат едновременно да следят всичко какво става на планетата Земя.
А тук в рамките на около 100 серии по един час под заглавие Алцион Плеяди, т.е. предават Алцион Плеяди. Алцион представлява една от звездите, една от 7-те сестри на Плеядите в съзвездие Терец. Материалите въобще са изумителни. И те слагат изключително силен акцент върху изумителните издевателства на човешките същества и над природата. И естествено върху изумителния хъс на човечеството да се себеунищожава зверски, да унищожава и майка си планетата безотказно и безкомпромисно. Това е ужас. И така, до около 19:10 аз мисля, че ще приключа с превода на видеоматериала. След това се подгответе да зададете въпросите си, уважаеми зрители, и въз основа на това, което ще видите сега, и въз основа на последните две предавания. Ето, заповядайте. Нека да пуснем материала. Алцион Плеяди представя. Ще разсекрети ли империята всички космически технологии, които принадлежат и на нас по право? Или междупланетният корпоративен конгломерат, секретната космическа програма, ще откаже да направи това? Съществува особена група, която се намира зад пределите на нашата Слънчева система в настоящият момент, която представлява от само себе си колонизиращ космос. Тази група управлява хората от Земята. Тази група е способна да извършва невероятни неща, както сме видяли във филмите «Звездния път» и «Звездни войни». Пътешествия чрез особени портали със скорост, превишаваща скоростта на светлината, възможно и явяваща се обикновено ежедневна реалност, която се държи от нас в тайна. Секретната космическа програма SSP, така наречената, се съхранява в тайна от човешката раса. Така, тук малко ми избяга, няма значение. Не обръщайки внимание на това, тази информация ни потриса до дълбочината на душата, но тя се явява реалност. Така. Ще отида малко по-напред. На нас е нужно само това да разберем в позитивен план във всеки един момент, да мислим позитивно във всеки един момент от нашия живот. Това казва Дейвид Уилкок, американски оратор, писател и кинорежисьор. Искам да ви се извиня, уважаеми зрители, че пропуснах няколко реда от това, което вървеше, но трябваше да го паузирам. Не ми се искаше да връщам, защото ще стане още по-зле. Сега продължаваме по-натам с това, което трябва да го проумее всяко едно човешко същество от Земята. Виждате каква видеоанимация се използва и колко сполучливо се представят събитията. Ето така изглеждат светлите същества от Галактическата федерация. Космическата дълбока държава и нейните програми, проекти, експерименти, свързани с изчезване, с отвличания с цел изтребление на човечеството. Ето това сега в момента, което ще видите, ще ви потресе. Мы снова напоминаем тем,
кто следует за нами с интересом и сопровождает нас в наших Ние отново напомняме на тези, които ни изследват и с интерес, че това, което ще видите, расследованиях о необходимости стать более сознательными и най-вече необходимостта да станем повече съзнателни, о особено днес. необходимом и срочном поиске альтернатив. Необходимо е срочно търсене като алтернатива за избавяне от ситуацията, в която се намираме. И отчаяния, которыми полон наш мир. Мы хотели бы подчеркнуть, что исходя из очевидных доказательств, Ние искаме да подчертаем, че изхождайки от очевидните доказателства, а также свидетельств все большего количества людей, а така също и от свидетелствата на все повече количество хора, неоспоримо, е неоспоримо, что мы, к сожалению, живем в самое трудное время. че ние, за съжаление, живеем в най-трудното време. Нескончаемых бед и страданий в завершение нашей многострадальной цивилизации. На неизчерпаеми бедствия и беди, които съпътстват нашата цивилизация. Мы говорим об очень важных событиях, которые не являются фикцией или выдумкой, Ние говорим за много важни събития, които не се явяват измислица. как это может показаться тем, кто склонен преуменьшать опасность Така както се струва на тези, които са склонни да намаляват степента на опасностите. из-за своего собственного неведения. Главно поради собственото си неведение по въпросите. Все происходит у нас на виду, и мы можем видеть доказательства того, о чем мы говорим в любых уголках нашей планеты. Всичко става по разни кътчета на нашата планета и както обръщам внимание, уважаеми зрители, четете в дясно отгоре бедствията, къде са се случили, защото всичко, което се показва отдолу, това наистина няма измерение. Аз мога да кажа, ето, виждате, Конечно, очень печально. това е ураганът Харви в Съединените Эти щати, мировые циклические изменения уже не земетресението в Иран, Ирак, снежната буря в САЩ от януари тази година. Если это так, может быть, это является расплатой за большое количество кармических Ако това е така, това може би да се явява начин на разплата за огромното количество карма, която се е натрупала в продължение на стотици години. долгов, которые у нас накопились за прошедшее столетие. Действительно важно понять, что Действително трябва да знаем, т.е. да разберем, нет ничего случайного в жизни, как многие думают. че в живота няма нищо случайно, както повечето от нас мислят. Все зависит от наших действий и реакций. Всичко зависи от нашите действия и реакции. Однако люди за бессознательности не видят этой связи и не Само, че хората от своята безсъзнателност не виждат или не обръщат внимание на това, което протича в реален план около понимают нас. эти универсальные космические законы. Ние не разбираме универсалните космически закони. Аз не правя дословен превод, уважаеми зрители, но подсилвам някои моменти, които са изключително важни според мен. И что хуже всего, таким образом миллион людей на всю И което е най-лошо от всичко, милиони хора днес жизнь обрекают себя на страдания и се обричат на страдание, самые разные проблемы, създавайки най-различни проблеми. и поскольку большинство людей ведут неорганизованный и хаотичный образ жизни, И доколкото большинството от хората водят нецеленасочен и хаотичен начин на живот, не имея четкого ориентира или цели, нямайки точен ориентир или цел в живота,
запятая, они легко оказываются полностью незащищенными от обстоятельств. Те се оказват изцяло незащитени от обстоятелствата. Поэтому, как мы увидим дальше, очень многие загадочным образом пропадают. Затова, както ще видим и след малко, по най-невероятен начин изчезват хора Дают без вести, без вест. и эти странные исчезновения остаются большой неразрешенной загадкой для наших И тези странни изчезвания на хора остават голяма неразрешена загадка и до ден днешен. дней. В чем же заключается причина этих постоянных исчезновений? В какво се заключава причината на тези странни изчезвания на хора? Уважаеми зрители, аз съм ви споменавал, че по статистика на една международна уфологична организация РОПър, около 8 на планетата Земя, от планетата Земя всяка година изчезват приблизително по около от 2 до 8 милиона земни жители. Возможно ли, что карма народов настолько велика, что инопланетяне пользуются этим? Възможно ли е кармата на човечеството да е толкова голяма, че извънземните да се възползват от това? Очевидно, что многочисленные невыплаченные долги прошлой кармы не только Очевидно, че огромните неизплатени дългове от миналото действат сега, не остались в прошлом, които не са останали в миналото, а действат сега с невероятна сила. но и оказывают воздействие и отравляют наше сегодняшнее существование. Но те оказват своето въздействие и тровят нашето днешно съществуване. Поэтому мы живем под властью империи гибридов, с которыми они правят этой несчастной планетой. Затова ние живеем с тези нещастни хибриди, които управляват нашата планета. Този знак, който виждате, рогатото същество, това е символа на сатанистите на планетата Земя, а отгоре, както някои се досещат, NWO означава New Order Seclorum, или новият световен, т.е. New World Order, или новият световен ред. Аз го казах малко на латински, но въпросът е, че в момента тези, които въдворяват новия световен ред на планетата, се явяват къмшикът или ударната система на хибридните същества, които са се настанили тук на планетата Земя. След малко те ще покажат и как изглеждат. Они в давние времена завладели нашим миром и Те от отдавнашни времена са завладели нашия свят. нами манипулировали, И много хитро са ни манипулирали, в результате чего мы потеряли наши духовные качества и в резултат на което ние сме изгубили нашите духовни качества способности, попали под их рабское иго. и способности и сме попаднали в тяхно робство. Однако, главной проблемой является то, что нам не хватает осознания для того, Само, че на нас не ни достига да осъзнаем това чтобы увидеть и понять их злые и коварные намерения, и да разберем злите коварни намерения на тези същества. а также для того, чтобы не позволить им себя соблазнить их мошенническими А така също и да не им позволим повече да им се връзваме на техните мошеннически номера обещаниями и обещания. и не попробовать запрещенный плод. И вече да не опитваме от забранения плод, визира се естествено Библията, случая с Адам и Ева, Ева, която съблазнила Адам с една ябълка. Знаете го този случай. Который в итоге привел нас к падению и горечи, полной негативных эгоистических состояний, които
са ни довели до падение и до изпадане в състояние на пълно егоистично развитие пороков и пороци, которые до сих пор живут в нашей душе, превращая които и до сега живеят в нашите души, превръщайки ни нашу жизнь в страдания. в страдащи същества, Таким образом, мы видим, что помимо того, что Земля проходит через по такъв начин ние виждаме и разбираме, че Земята преминава през своето циклично развитие циклический процесс, и циклично процесите се повтарят. похожий на тот, который происходил в эпоху Атлантиды, И някои приличат на тези събития, които са станали в времената на Атлантида. Лемурия, Лемурия, Хиперборея Гипербория и других доисторических цивилизаций, и други доисторически цивилизации. видимо, существуют и другие отрицательные факторы, которые Видимо е, че съществуват и други отрицателни фактори, които действат сега влияют на природу. Ужасные проекты и които влияят на природата. Това са ужасните проекти Chemtrails, по геоинженерии и геометеорологии ускоряют проектът ХАР по геоинженерия и метеорология эти планетарные человеческие изменения, от которых мы страдаем. и всички онези, които водят до решителни човешки изменения, има се предвид дегенеративни, от които всички ние страдаме. Если это так, то почему все эти загадочные программы, проекты и эксперименты скрываются от нас? И ако това е така, защо всички тези програми и експерименти се крият от нас? Ако забелязахте в дясното квадратче двата земни изтребителя, които ескортират НЛО, това НЛО е на тъмните космически сили и по-точно на тайното общество Кабала. Това е техен физически космически кораб. Тук бяха изписани някои от проектите, които текат сега в реален план, уважаеми зрители, на които естествено е жертва цялото човечество. По-натам ще изпишат и другите проекти, аз ще ви ги изцитирам. Может быть, как мы говорили раньше, за этими ужасными действиями стоит коварное желание элиты любым способом Може би за тези коварни действия стоят представителите на елита, които със своите действия поработить нас и причинить нам вред. искат да ни поробят и да ни причинят вреда. Не случайно са показани физиономиите на тези, които ние наричаме човешки елит, но за съжаление те са елитът на издевателствата над човечеството. Или они задумали смешение человека с различными инопланетными расами. Или те са замислили смесването на човешката раса с други извънземни раси, които естествено са представителите на дегенеративния тип или по-точно на силите, работещи за себе си в космоса. Това са тъмните сили. Целью контроля над планетой и всем ее населением И това те го правят с цел контрол над планетата и цялото население. в то время, как повсюду внедряются ужасные программы, которые сеют несчастье, В това време, когато повсеместно действат програми, които сеят нещастие и бедствия. природные искусственные бедствия. Има сведения, уважаеми зрители, че земетресението, което стана, аз го показах миналия път в Тихият океан,
недалече от Япония, на 32 км под океанската повърхност. Има сведение, че то е причинено изкуствено. Има един много смел и доблестен човек, журналист, биш представител на списание Forbes. Това е Бенджамин Фулфорд, изключително доблестен млад мъж, който твърди, че той, между другото, взима интервюта както от японския премиер 2011 година, така и от Дейвид Рокфелер, и недвусмислено посочи, че особено интервюто му от японският министър-председател, който каза директно, Бенджамин Фулфорд го запита: ти защо даде на глобалният елит 20 милиарда щатски долара? Министър-председателя на Япония му отговорил: ти какво искаше да ми причинят втора Фукусима ли? Виждате за какво става въпрос. Това са същества, уважаеми зрители, говоря за глобалният елит. Голям елит имаме, на които изобщо не им пука за нас. Те са подредили своите карти и така, че те винаги да бъдат печеливши. Трагедията обаче е, че са се взели много на сериозно. И днес онова, което те вършат на планетата Земя, заедно с своите началници и командири, има се предвид тези черни същества от извънземен произход, точно слугувайки им на тях, те се надяват, че благодарение на техните технологии, те винаги ще живеят в охолство, богатство и естествено хиляди, не десетки години, и ще могат да ползват благата на планетата Земя. Това е нагласата на глобалният елит. Има и още нещо. Глобалният елит се е настроил да се изнася на бази, които са направени вече, на Луната, Марс, а също и на някои други космически тела в Слънчевата система, там да преседат известно време, докато тук минат глобалните бедствия, които се очаква да се развихрят с невероятна сила, а когато бедствията отнесат човечеството, което е останало на Земята, те да се върнат и с помощта на същите тези техни началници и техните технологии да си направят Земята един рай, за да си живеят хиляди години. Виждате, такива блянове могат да раждат само болни, сакати и деградирали мозъци. За съжаление, тези мозъци дирижират парада на планетата Земя. Аз имам много да ви показвам от тук, но предпочитам да поговоря още малко и след малко ще се включим в диалогов режим с вас. Сега, може би вече, дори и онези, които не вярват в постановката докъде е докарано човечеството, защото те не са виновни. Тях няма кой да им отвори очите, няма кой да им даде информацията. Имайте предвид, че аз, за да попадна на тези материали, съм стоял пред интернет маса време. И другото, което е, материалите от този вид стават все повече и повече. Работата е там, че човечеството решително се събужда. Че човечеството усеща спасителите си, че те са тука и че те са си подали ръката за нашето спасение. Може да се каже, че онези малумници, които си присвоиха правото да ползват извънземните технологии зад наш гръб и естествено за наша сметка, си направиха сметката, че могат да напуснат с тези кораби и Слънчевата система. И тръгнаха да я напускат. В края на миналата година аз получих един видеоматериал, в който се показва нагледно, как галактическите кораби, или по-точно корабите на Галактическата федерация на светлите сили, връщат цяла флотилия от космически кораби, които развиват хиперзвукови скорости, които са направени тук на Земята, и естествено в тях бяха представители както на глобалният елит, така и на техните близки и роднини. Те искаха да напуснат Слънчевата система, да отидат в други светове.
Естествено, че като не знаят и не познават законите на космоса и естествено кодексите на Галактическата федерация, ще правят такива жалки ходове. Защото галактическите сили са предупредили отдавна човечеството, че за да навлезнем по-навътре в космоса, трябва да имаме духовен ранг. Без духовен ранг, т.е. без това тук, което ни характеризира като истински Homo sapiens, представители на разумните същества, тези, които не пречат на другите да се развиват, тези, които стимулират живота на планетата, тези, които фактически искат духовно да еволюират, а не като тези нещастници, да грабят богатствата на планетата Земя, да се гаврат със себе подобните си, да си правят каквото си искат тук на планетата и естествено в края на кращата, като виждат, че всичко е изядено, да се махнат от тук, докато се възстанови биосферата. Това могат да правят, така могат да мислят само дебили. А аз мисля, че дебилите са разрешили и нещо много гадно. Тук го показват в видеоматериал, аз ще ви го кажа. Разрешили са на представителите от Кабала, тези наши космически поробители, да си служат или по-точно да се гарат с човечеството, като грабят или по-точно като отвличат от нас за груб сурогатен материал човешки същества, човешки съдби. Те ги откарват по най-различни места в цялата галактика, а може би и извън нея, и ги правят роби. Те са принудени, а също така и под земята. Те са принудени да извършват жестоко тежък физически труд. Някои са копачи в мини, други са, а има и по-добри, например, по-добри варианти, тези, които имат специална професионална подготовка, ги изпращат, например, да обслужват космическите кораби. За тези неща говори и Ренди Крамер и Кори Гуд в едно от предишните предавания, ако си спомнете, тайните програми и проекти на елита за овладяване на Луната и Марс. Те разказват покъртителни неща. Покъртителни неща. Не смея да ви ги пусна, защото 100% тогава ще бъда обвинен от вас или от повечето от вас, че просто не ви жала. Не може да си затваряме очите, скъпи приятели. Ние трябва да знаем истината. Нямате представа какво колониално робство се тегли от нас хората, които са отвлечени на другите бази на елита и на обществото Кабала от космически происход. Ако дори и 2 милиона на година да изчезват, а те не са по-малко от тази цифра, определено казано тежко и горко на тези. Плюйте си в пазвата, както казваме ние, българите, да не се случи на никого, да не се случва такова нещо на никого от нас. Защото ние, земляните, сме беззащитни спрямо тази жестока интервенция. Опира се до положение, че отново трябва да ни се помогне извън планетарно. Така както космическите сили на Галактическата федерация с техните корпуси за бързо реагиране следят пулса на планетата Земя и ритъма на живота, така както те ни пазят от астероиди, така както те ни пазят от върла интервенция на черните космически сили, така както те изчистват, забележете. Те изчистиха ядрените отпадъци на планетата, които бяха хвърлени по дъното на Световния океан. Преди време, аз помня в 70-те години, какъв вой се вдигаше за това, че свръхсилите фъргат ядрените си отпадъци в Световния океан. Изнесени бяха всички капсули с ядрени отпадъци от планетата Земя на мъртви астероиди. Чистат ни като на свинчета. И още нещо. Те поддържат атмосферата или по-точно тези огромни петна, така наречените озонни дупки. Вие нямате представа южноатлантическата озонна аномалия или атмосферна аномалия, която е от порядъка на милиони квадратни километри площ,
каква заплаха е за живота, защото ултравиолетовите лъчи на космоса проникват жестоко и директно върху човешките същества. Техните патрули работят денонощно за изкърпване на атмосферата на планетата Земя. Възстановяват в момента магнитосферата на планетата Земя, защото вие сте чули, че магнитното поле на планетата Земя спада експоненциално по интензитет, а магнитното поле на планетата Земя, ако изчезва и живота на планетата Земя. Кой върши това? В момента е констатирана жестока аномалия в топлото течение или печката Gulf Stream на планетата. Затова Канада и Америка мръзнат жестоко, защото се промени хода на Gulf Stream. Работи се върху магнитохидрогенератора на майката планета, за да може магнитното поле все пак да задържи един минимум, за да ни очува. Ние сме просто обвити в пелената, в магнитната пелена на майката планета и може би планетата ще успее да преодолее този катаклизъм, защото той се оказва цикличен. Имало и други периоди назад във времето, когато магнитното поле е изчезвало. Ще ви кажа и още нещо, че нашият интелект и нашата памет, тя е магнитна и е пряко свързана и зависи от интензитета на магнитното поле на Земята. Дори сега, когато са на лице факторите на тотално оглупяване и затъпяване на човешката раса, има съмнение, че за тая работа е виновно магнитното поле на планетата Земя, което експоненциално спада по интензитет. Аз съм склонен да приема това. Има и едно друго съмнение, че е запуснат вирус, специален вирус за оглупяване на човешката раса. И какво показват въпросните ни господари? Ето, виждате, човешката раса, показват го в галактическото ООН, не иска да се развива, деградира, изражда се. Защо трябва да им се помагаме? Не ги оставете на нас да си ги приключиме така набързо и да си приберем планетата Земя. Ето, така се работи днес. Битката между тъмните и светлите е за всяка човешка душа. И в края на краищата решителният ход или решителният превес на везната правим ние всеки един за себе си. Всичко опира до индивидуалното решение на конкретния човек. Кой на къде ще се насочи. И понеже ние българите, ганьовците, защото немалък процент от нас са си чисти ганьовци, сме си въобразили, или по-точно са си въобразили, че всичко, което правят като издевателства спрямо себе подобните, като жестоки грабежи, убийства, дивотии от всевъзможни рангове. Вижте, ние се избихме сами. Къде са автомобилни катастрофи, къде с пушкала. Ние нямаме нужда от врагове. Тези типове са си въобразили, че всичко остава скрито покрито. И както в обществото тук знаят, че абсолютно безнаказано могат да правят каквото си искат и го правят каквото си искат, така незабелязано тихо мълком те ще си живуркат до края на света. Защото те са решили нещата си, като са ограбили цялото общество. Но, уви, хитрата сврака винаги накрая пада с двата крака. Имам предвид това, че човешката аурична или биополева енергоинформационна система, уважаеми зрители, играе ролята и на видеомагнетофон. Ние правиме самолети, правиме прибори с много важен режим на работа, като им слагаме черни кутии. Така ли е? Как мислите, на нас не са ни служили черни кутии? Или по-точно записващи устройства? Целият наш живот се записва до микрон. От момента на раждането ни до момента на изгасване на живота в физическото ни тяло. И всичко това се запечатва тройно. Един път в информационното поле на планетата Земя, 2 пъти в информационното поле на Слънчевата система и 3 пъти в информационното поле на Вселената. Къде сме тръгнали тогава? Виждате какви нещастници сме. Ако някой от тези
Бабаид Ганьовци слуша какво говоря, коли знае какво ли свика тя, слушай го толкова виги дрънк. Знам как говорите, като он си дето ме пита, ти като се занимаваш ти извънземни, къв ти е кяра. Това може само върховен ганьовец да се даде такъв въпрос. А у нас имаме много такива. Та искам да им кажа, вижте, не се опитвайте да играете Левгард на създателите. На вас, както е казал Спасителя, и космите по главите дори са преброени. Тоест, бъдете рахат всички светли духовни същества, които съблюдавате законите на единния, това са законите от Кодекса на Вселената, ние ще преминем. И ще преминем преградите, които дори са на вселенско равнище. Ние ще успеем да се проврем дори през катаклизмите и ще видим нова земя и ново небе. Ето такива са законите на Божествената Вселена. 19:13. Уважаеми зрители, чухте и видяхте някои неща. Аз правя нахвърляници, правя реално мислене по отношение на ситуацията, в която живеем. Или по-точно правя мислене или анализирам нашият съвременен начин на живот. Чухте това, което казах сега, миналия и по-миналия път. Нека да се опитаме сега да влезем в диалогов режим. Задайте някои въпроси. Мисля, че ще ми зададете умни въпроси, за да ме затрудните, естествено, и на някой дори да не мога да отговоря. Здравейте, господин професоре. Здравейте, госпожа. Знаете ли, аз съм слушала вашите предавания с удоволствие, без да знам особени подробности за това, което говорите, за тая материя. Така? Само това, което съм чела и чула, стигам до извода, че най-трудна е личната промяна. Може ли малко по-високо, извинете, не ви чувам? Най-трудна е личната промяна. Че ние най-после трябва да осъзнаем, че не всеки от нас единично може да вика неволята, а трябва да бъдем обединени. И аз дори се надявам, че когато правиш и най-малкото добро за другите, не някакви особени подвизи, да преместиш паднала клонка, която пречи на пътя, да се усмихнеш на дете и на човек, да не сриташ животно. Когато правим най-доброто, когато даваме най-доброто от себе си, ние изчистваме нашия организъм. Не на празно. Фитотерапевтите и лекарите, дори класическата медицина напоследък казва, че хората са по-здрави, когато са по-добри. Ние трябва да анализираме нещата, да не вярваме на всичко, защото сме потънали в кал. Главите ни едва се подават. Ние заедно градим нашата лична карма, национална карма и земна карма. Никакво разделение не може да ни помогне. Само заедно. Приятна вечер. Много благодаря на тази госпожа. Тя, както се казва, май сложи пръста в раната. В хода на нашето развитие изключителен момент заема начина на живот, който води всяко едно човешко същество. И ако наистина висшите духовни същества са разбрали това, разбрали са, че животът е преди всичко една огромна отговорност, че имаме да правим каквото си искаме, но за всяко нещо носим отговорност и за тази отговорност, естествено, тази отговорност ние я носиме пред висшите над нас. Освен това, доказано е, подчертавам с града, доказано е от официалната материалистична наука, че човешкото същество, преминавайки, т.е. първо, че е безсмъртно, когато душата премине в отвъдното, тя се среща с невероятни създания и се получава така, че съобразно начина си на живот от конкретната поредна или последна реинкарнация, тя ще заеме онова място, което си е заслужила. Тоест, всичко Вселената рефлектира така или по-точно ни отговаря така, съобразно това, което ние сме излъчили към нея. Тя ни го връща по някои пъти десеторно увеличено. Всички хора, които правят добрини, които милеят и страдат не само за близките си,
Не само за животните, които отглеждат, а и естествено за майката природа, а и за космоса, защото има 6-бална система, по която ни оценяват как човешката душа, влизайки в тяло, се е развивала в конкретния живот. Каква помощ, какво е направила не само за себе си, а и за семейството си, след това за рода, след това за нацията, след това за цялото човечество и след това естествено и за космоса. Има си тези, така да се каже, графи и там се отбелязва плюс-минус, плюс-минус. Ние сме следени същества и всеки ще си плати според заслугите. Следващият зрител. Разговорът е на изчакване. Моля, останете на линия. Това се отнася... Разговорът е на изчакване. Моля, останете. Не знам защо тези телефони са такива. Трудно стават връзките. Много хора се оплакват от телефонните връзки. Имам ли зрител? Ало? Да, заповядайте, госпожа. Добра вечер. Само, че да се изключва телевизора. Да, направете го. Уважаеми господин професоре, уважаеми господин Стаменов, нямате представа с какво голямо задоволство следа всички ваши предавания. И то не от днес, от тая година или от миналата година. Не мога да кажа, нали, от кога точно е вашето предаване. Но с всеко изминато предаване все по-добър ставате в тази, как да го кажа, това е една велика наука, великото толкова, колкото човечеството да има не само полза, не само изгода, но да знае как да оцеляваме, как да живееме, нали така? Правилно. Аз съм на 64 години и съм от село Гиген Плевенско. Ванюша Ванкова се казвам. От 68 година, когато съм била в 8 клас, от тогава до 70 или 82 година аз съм абонат на списание Космос. Като съм мислила, нали, че всичко космическо ще има в това списание. Но така, че самото заглавие мене много ме е впечатлило още от 15 годишна възраст, както разбирате. Имам такива списания, пазя си ги, много съм така, ето и сега с голямо удовлетворение говоря. Искам много сила да ви дам, макар че аз съм болен човек, инвалид съм. Силата на духа, госпожа, то стига. Колкото ми е останало здраве и сили, нека да ви пожелая много успехи за напред. Това, което показвате, нито една телевизия, нито професор, който и да е, никой не запознава уважаемите зрители, както вие, уважаеми господин професор. Затова ви пожелавам успех за напред и все нови и нови разкрития да ни покажат, защото ние няма откъде да черпим, както вие казвате, няма откъде да черпиме такива знания и да сме живи и здрави за напред. И вие също, благодаря ви, че засегнахте онази болна струна на нашето сакато, деградиращо с шеметни темпове и израждащо се общество. Нашите така наречени СМИ, средства за масова информация, аз наричам средства за масова дебилизация. Вие сте абсолютно права, госпожа. Никоя телевизия няма да ви покаже такива работи. Защото тези хора, първо, не са дорасли. Ние нямаме ранг духовен водещ. Има тук-там някои така проблясъци. И като сложите отгоре на това цензурата, която е сложена от така наречените мегаинформационни комплекси и техните шефове, естествено босовете, те са с ранг на богове. Така че аз благодаря на телевизия СКАТ, че даде възможност, на мен ми даде възможност да дам тази информация на вас хората, защото ние се нуждаем жизнено от нея. Не случайна е приказката предупредения човек е въоръжен. Информацията това е оръжие. Ние ако не сме въоръжени, ако не сме предупредени, ние не можем да се защитим.
Нашите телевизии работят за нашето духовно израждане. Погледнете какви дебилски телевизионни предавания се шират навсякъде. Навсякъде. Има само тук-таме проблясъци. И слава Богу, че и тези ги има. Да, имаме още 5 минути. Имам ли друг зрител? Да, имаме още 5 минути. Имам ли друг зрител? Изглежда... Да? Мога ли да говоря с професор Стаменов? Говорите, в момента сте в ефир, заповядайте. Добър ден, благодаря. Професор Стаменов, казвам се Владимир Христов, познаваме се. Да. От вашата конференция преди 2 години и половина. Бях там от Канада, не знам дали си спомняте, както и да е. Да. И искам да ви попитам, според една нумероложка, с която се видях, тя каза, че основен проблем в България е, че има много злоба и завист и липса на любов. Според Ъто, буквата Ъ в името България. И оттам идва основен проблем, нали, който го няма в други държави. Какво мислите по този въпрос? Изключително съм съгласен с нумероложката. И аз се занимавам с нумерология и смятам определено, че актът на опериране на българската азбука от двойното ето с кръстчето и малкото както го казваме, не беше случайен акт. Това е акт диктуван от тъмните сили, защото словореда и въобще всеки звук оказва влияние върху всичкото. Ние живеем в материален свят, а звукът това е материално явление. Точно така. И ако няма кой да върне това което четем в книги, издавани преди 9 септември и двойното с кръстчето, много ще патим още. И ние заради това си патим. А като прибавим и подробността, темпераментът на българина, наречен от мен ганьовец, темпераментът изразяващ се в злоба, завист и ненавист, ние сме пословично известни по цял свят с тези 3 характеристики. Миналия път говорих по тези въпроси и жална ни майчица, защото ние наистина не знаем какви ги вършиме. Ние сме пратени тук да чистиме кармата и миазмата, която е загравитирала на третия енергокосмически стълб, черния дроб на планетата, за да могат следващите души след нас да попаднат на по-здравословна духо-материална среда, за да могат да се развиват без да деградират. Уви, ние още повече оплетохме струните на духо-материалната сфера, още повече се, деца казва, навървихме в кармата на планетата и естествено на обществото ни. И после ще се чудим в следващия живот, в повечето случаи, откъде ни идват такива и такива беди. Както и сега. Много се чудат откъде ни се стоварят по главите такива и такива беди. Ще има много да гледаме другите народи, как добре са си организирали нашият начин на живот, но уви. Друг зрител имам ли? Нещо имаше... Добре, имам още 1 минута. Няма да включваме, изключете телефона от апаратната. Завършвам с постановката. Ние трябва да се опомним час по-скоро, защото духоматериалната сфера, в която се развиваме, ни е подарък. Телата, в които живеят или са се настанили душите ни, също са подарък. Няма нищо наше. Дори мислите ни не са наши. Няма мое, няма твое. А камо ли онези, които си позволиха лукса, ограбвайки цялото общество, да твърдат, че всичко това, което е награбено от тях, е техно. Нещастници. Живеете после. Работата е, че това си го видите вие. Всеки си плаща за тарикатлъците. 19:27, уважаеми зрители, благодаря ви, че ме изтърпяхте и този път. И много ви моля, както казва нази зрителка,
Наистина това са изключително важни информационни, така да се каже, информационни файлове. Много труд хвърлих, докато ги намеря, докато ги систематизирам и ще ви ги показвам. Пак ще повторя. Главната цел на моето предаване е да се бие камбаната за заспалата човешка съвест на нас, българите. И ако можем в един момент, себе осъзнавайки се, да направим духовна интеграция в сферата на най-висшата енергоинформационна матрица на майка България. Бъдете ви живи и здрави!